Лудогорец срещу Ливърпул. По-малко от 3 часа остават до началото на мечтаното участие на българския шампион в най-престижния клубен турнир Шампионска лига. Тимът от Разград излиза тази вечер в матч за историята на митичния Анфилд срещу именития си съперник. Иван Боянов е в студиото, за да ни разкаже всичко най-интересно преди този двубой. Иване, добър вечер. Добър вечер, Светлина. Лудогорец ще изиграе първия си матч от групите на Шампионската лига точно 2926 дни след дебюта на единствения ни друг представител от тази фаза на най-авторитетния европейски клубен турнир, когато Левски допусна поражение от Барселона. На стадион Анфилд шампионът на страната ни ще търси първи точки за надпреварата за роден отбор. Основните проблеми пред селекцията на Георги Дерменджиев в последните дни бяха свързани с вратарския пост, а непосредствено преди двубоя се появиха и проблеми с защитата. Лудогорец привлече на пожар канадския национален страж Милан Борян заради контузията на Иван Чворович и наказанието на Владислав Стоянов. 2 дни преди матча жълтата карта на Борян все още не беше пристигнала в клуба и неговото участие за двубоя с Ливърпул беше под въпрос, но този проблем вече е решен и именно той ще застане под рамката след малко повече от 2 часа. Александър Барт е контузен, а друг бранител Георги Терзиев също не успя да се възстанови от травмата си, въпреки че беше при сръбската лечителка Мариана в последните дни. Така двойката централни защитници в двубоя ще са Александър Александров и героят от матч с тяла Козмин Мочи. С уважение, но не с страх. Така подхождат в лагера на Лудогорец преди двубоя с Ливърпул. Наставникът Георги Дерменджиев беше категоричен, че неговите възпитаници няма да променят стила си на игра, въпреки именития съперник. Чуйте го. На футболен език се казва така: играеш така, доколко ти разрешат. Това в кръга на шегата, но нашия отбор има изграден стил, така както и Ливърпул има собствен стил. Ние ще се опитаме този стил, който го имаме, да играеме и ако се наложи, ще се защитаваме, но ние принципно играеме атакуващо и ще направим всичко възможно да атакуваме и добре. Участието на Лудогорец в европейските клубни турнири в последните 2 години предизвика сериозни полемики сред спортните фенове у нас. За мнозина да подкрепя шампионите се превърна в национална кауза, а за други дразнител. Може би думите на Леко Константинов, разни хора, разни идеали, описват по най-добрия начин ситуацията. Екипът ни се срещна с привърженици на част от съперниците на Лудогорец – Реал Мадрид и Ливърпул. Повече в репортажа на Иво Тонков. Още са пресни спомените, когато фенове на Левски подкрепиха Лацио при гостуването именно на Лудогорец миналия сезон в Лига Европа. А през 2004 част от агитката на ЦСКА бе в сектора с привърженици на Ливърпул при визитата на англичаните на Левски. Този сезон темата продължи, като в края на август, когато Лудогорец отстрани с тяла и се класира за групите на Шампионската лига, част от феновете на ЦСКА подкрепиха румънците на стадион Васил Левски. Малко след това наставникът на червените Стойчо Младенов изрази своята позиция, която в последствие стана и ябълката на раздора между Лудогорец и ЦСКА. Като дойде мача Ливърпул и Лудогорец, аз също ще подкрепям Ливърпул. Това ми е симпатичният отбор, това ми е любимият отбор след ЦСКА. Нормално ли е това и според феновете на Ливърпул в България? И какво очакват те от сблъсъка на Анфилд Роуд тази вечер? Не, нищо ненормално няма в това. Даже мисля, че това е най-нормалното нещо. Тоест това е един криво разбран патриотизъм, който само в България го има. Мислено ще сме с отбора, ще ги подкрепяме. Надявам се, че ще постигнем категорична и лесна победа. На 26 ноември Ливърпул гостува на Лудогорец, а интересът със сигурност ще бъде огромен. Искам да изкажа своята подкрепа и уважение към Лудогорец. Безкрайно сме им благодарни, че благодарение на тях ще видим любимците си на живо тук в България. На 1 октомври е първият домакински матч на Лудогорец в група Б на Шампионската лига. Той ще бъде срещу настоящия носител на трофея – Реал Мадрид. Българските фенове на кралете се подготвят още от сега за двубоя в София. Българското остава в мене винаги, ще си го има, както съм казал и друг път. Аз от 2 октомври вече ставам фенът на Лудогорец, който съм бил до 31 септември. Очаквам матча не толкова от спортно-технически аспект, колкото от емоционално изживяване на всички нас и почти не ме интересува какво ще пише на таблото. 1, 2, 3. Ха, Мадрид!
В крайна сметка всеки сам избира какво харесва и какво не. Факт е, че благодарение на Лудогорец думите футбол и България отново се споменават заедно в европейските медии.